Един сериозен въпрос, като да. Бизнес модел, как го виждаш? Ами, добър бизнес, честно казано. Като си представиш... Не, не, аз винаги задавам въпроса с една препратка да. Към Сандански. Е, председател, тук аз няма да го скрия, на който ви снимах на последния концерт в Етния театър, дойде зад мен и... Мога го кажа какво официално това. Ми може да. Да, ще погледни, аз казва, за теб имам повече публика, отколкото на Пиринфолк. Те събраха на 5 годишни юбилей, събраха хора, отколкото на така наречен международен фестивал Пиринфолк. На който на ние половината... На Пиринфолк се раздават и безплатни гирдам... и покани. Да, да, не повече. Да. Всички гости са такива. Да. Ами по принцип един фестивал, който детски, е показателно. Може да печели и община и така нататък, и читалище, дори ако се организира много, много средства. Може да се набърсва нещо, защото се плаща такси и участие, за града е много доходно. Така, бизнес, туризъм и така. Бизнес, да. Добре, там разбрахте ли, то частна инициатива или общината има пръст? Частна, частна. Те всяка година са в различна държава, така че другото година не можем да ги заведем в Брайтън. Защото най-вероятно няма да бъде. Миналата година беше Австрия, мисля, че. А, значи тук е лека полека. 2013. Дано са в Македония друг година. Една поне езикова граница няма да има. Ми не знам, може пък, това не съм го разбрала, дали, защото всяка, като на Олимпиадата, всяка държава, като спечели медал, получава точки. И накрая една държава, големия победител. За сега ми ще води Англия. Има ли Сандански възможност да организира нещо на републиканско ниво? На републиканско мисля, че е абсолютно възможно, защото Сандански си привлекателен град, както всички знаем. Летния театър имаш. Летния театър, да. Летния театър. Или няма ти стигнат силите с това да вземеш? Зависи. По-скоро не тя, по-скоро ние като читалище. Община е като читалище. И трябва да общиш, защото си трябва много хора за тая организация. Вие виждате, първо ще тръгне и доста. За Балкански младежки фестивал. Ще ви питам, да. Организация. За една седмица организатори, средства, спонсори. Въобще това е един така сериозен дълъг процес, който няма как да стане от днес за утре. Да. За да се направи нещо, трябва да се мисли още от предходната година. Обезпечено, със средства, реклама. В културния календар. През общински съдане. Не само, разбира се. Всички случаи трябва да е в бюджета на общината. Тоест, ако се мисли нещо, трябва да се мисли евентуално при актуализация на бюджет за следващата година, но идеята е добра нова. Защото вече имаме традиции има в това отношение. Има и принцип в федерацията, в която ние сме членове, Боже спортна танцова федерация. Можеш да подадеш заявление, примерно да желаеш да организираш в твой град и вече те фактически ти дават хора, които си знаят как се прави класиране, всичко, нали? А ти си един вид, осигуряваш място, спане и храна и такива неща, нали? Ти си организатор, а те фактически си вършат вътрешните работи, както си трябва. Да, но пак може да се кандидатства и там, а може и самостоятелно да се организира вече. Обикновено туристическите общини, тия дето са по морето, Банско, Велинград, всеки месец, ежемесечно трябва да се организират такива мероприятия. Дали ще бъдат някакви танцови фестивали, дали ще бъдат театрални фестивали, оперни, рок фестивали. Рок като си метли, рок край ръката. Да, и това е така, по някакъв начин концентрира и интерес от страна на гостите на съответния град и съответната община. Приходна част в бюджета. И разбира се, авторитет и реклама за самия град. Все пак нашия град има така авторитет, като известен не само в региона и в Европа, но наистина в това отношение сме длъжници.